38 деца от Русенска област са били осиновени през миналата година. По данни на Регионалната дирекция социално подпомагане, 9 от тях са в чужбина. Само 4 са в семейство от областта, а останалите 25 са били осиновени в страната. Става дума предимно за деца до 3 годишна възраст. В края на календарната година от български граждани са осиновени 29 деца. В края на годината имаме вписани 37, които са подлежащи за осиновяване. На 28 деца е направен отказ за вписване в регистъра поради стартирал процес по реинтеграция или отказ на децата, които са на възраст над 14 години. Преди децата да се осиновят от чуждестранни граждани, властите се уверяват, че няма семейства в България, които да ги искат. За да стигне едно дете до вписване в регистъра за международно осиновяване, който се води от Министерството на правосъдието и там се предлага чрез съответните акредитирани организации осиновители, то трябва да е предложено минимум на 3 осиновители, български граждани, за срок не по-малко от 6 месеца. Тоест, тръгва за международно осиновяване и едва тук, като има 3 отказа от осиновяване от предложени кандидат-осиновители, български граждани. През миналата година в Националния регистър на кандидат-осиновителите са вписани 660 семейства, от които 40 от Русенска област. Както виждате, че има много чакащи, обикновено в началото, като се прие семейния кодекс 99-та година за промяна на реда по осиновяване, тогава имаше страшно много чакащи. Се чакаше около срока, в който могат да бъдат вписани кандидатите, беше 2 години. Този срок се повтаряше второ разрешение до 4 години. В момента чакащите чакат около година, година и половина, за да им дойде реда на вписване и предложение, което да им се направи. Тенденцията е всяка година български граждани да осиновяват около 30 деца от Русенска област.